как от корпоративна работа изведнъж ставаш човек, който снима клипове на известни певци, снимаш с фирми, изобщо тотално различно амплоа. Реших да скоча смело с двата крака и да си търся фриленс клиенти, което ме доведе до това да развия креативна агенция. 3 индикатора, които трябва да си кажеш, време ми е да продължа да правя нещо, за което съм създаден. Кое умение реално би ми било полезно да си изградя личен бранд в социалните медии? Здравейте и добре дошли в новия епизод на The Job Journey Podcast. Място, където ще намерите полезни, практически съвети за подобряване на вашата кариера. Днеска малко по-разчупено. На гости ни е Христо Георгиев, мой познат от доста време, контент креатор, човек, който стои зад Mad Stories и много неща мога да кажа за него, но ще го оставя той да се представи. И общо ето темата на епизода днес е креативен живот, но също така и как да преследвате мечтите си, да правите това, което искате и да изкарвате пари от това и да създавате стойност за клиенти. Здравей, Ицо. Здрасти, Албър, много ми е приятно, много смут го направи това интро, човече. От първия път, без като. Да, потвърждавам, това беше много слик. Ти преди работиш корпоративна работа, всъщност кажи ни така един пънчлайн как от корпоративна работа изведнъж ставаш човек, който снима клипове на известни певци, снимаш с фирми, изобщо тотално различно амплоа. Да, виж, това много интересно така звучи, как изведнъж стана, което е почти изведнъж. Да, всъщност истината е, че не съм имал никога истинска корпоративна работа. Нали? Работил съм в компания, която тогава наброяваше 80 човека, но за мен това не е корпорация. Как стана това да свична от това да съм employee към това да съм самонаето лице, предприемач? Бих казал, че неволята ме накара. Истината е, че аз винаги съм... Човек или е роден артист, или предприемач, или не е. Може да стане, ако иска. Аз съм от тия, които са били така родени. Каза преди да почнем, че си роден шоумен. Да. Така ли казах? Така каза, да. Яко. Ето. Не помня какво говоря. И просто в един момент... Long story short, аз най-дълго съм работил в една компания, която се казва Tavex, злато и валута. Там прекарах 6 години от живота си още като студент. Бях стигнал до бранд менеджер, после работих в малко в медийна агенция. Аз исках да съм в креативна агенция, но то се казва, че е медийна, което е различно. И после бях в един стартъп, който занимаваше с финансово-технологични решения. И така, паралелно в един период в живота ми започнах да снимам неща. Снимането на неща доведе до това тези неща да бъдат видяни от хора. Тези хора поискаха, ако може да снимам някакви неща и за тях. И се появиха първите фриленс клиенти. И аз си казах, окей, може би това ще е моя път. Не бях доволен от менеджмента, компанията, която работих. После така получих предложение за друго място, което не беше моето място. Разбрах го още на първия месец. И реших да скоча смело с двата крака и да си търся фриленс клиенти, което ме доведе до това да развия креативна агенция няколко години по-късно и мана. Общо се получи така от проба грешка и от няма на къде. Добре, ние по принцип темата на нашия подкаст е да насърчаваме хората да си развиват корпоративната кариера. Задължително. За щастие или за нещастие, всеки стига до момента, в който си казва, трябва да правя нещо друго. И ще ми е интересно да кажеш кои са трите неща, 3 индикатора, примерно, които трябва да си кажеш, време ми е да продължа да правя нещо, за което съм създаден или нещо, което съм така имам страст към него. Защото е много трудно да си напуснеш корпоративната работа. Човек, това е много труден въпрос, който ми задаваш всъщност. Не си мислил по него. Не, мислил съм... Гледай сега, аз мога да говоря само от личния си опит. За мен индикатора беше не се чувствам на място в мястото, което съм, с хората, които съм. Не виждам смисъла над това просто да дойда и да изтъргувам времето си за пари. Много важно нещо за хората по принцип. Аз не съм HR специалист, но те да чувстват, че дават стойност и че работата им
е даваща стойност към цялата продукция на компанията, каквато и да е тя. Когато това липсва, човек чувства липса и търси да я запълни по някакъв друг начин тая липса. Така че за мен това беше един индикатор. Друго нещо, което за мен лично беше много решаващо е моята най-висша ценност е свобода. Аз прекарах 6 години от живота си в една компания, защото там се чувствах абсолютно свободен да развивам потенциала си и да допринасям с даровете, които ми е дал Бог, без да се чувствам ограничен в ежедневието и в работата си от менеджера. Така че когато изгубих тази свобода, трябваше някъде да отида другаде. И това другаде беше свободния пазар, нали, за мен. Така че тия два индикатора мисля, че са много добри. Което принцип е много страшно и страха поизлиза от там, че много хора работят за пари. Да. Не от страста за пари. Да. И е много трудно да кажеш, ще преследвам мечтата си. Някои хора така си заминават за цял живот и да, просто за това иска да изведем някакви два индикатора, дори и да не си напуснеш работата, да си кажеш, добре, нали, може би трябва някаква промяна да направя, дори вътре в фирмата може би има варианти, в които някой може да се смени позицията или повече отговорности или по-малко отговорности. Да, между другото, аз въобще не адвокатствам за това хората да напускат работа, да стават предприемачи, да превземат света, да правят агенции, да правят много кинти, whatever. Между другото, работата на заплата, както се казва, е нещо прекрасно, страхотно е, даже понякога много ми се иска да го правя. Няма нищо. Най-пристрастящото нещо е това да получаваш заплата, нали, като цяло. Мисълта ми, много е важно човек да погледне навътре към себе си и да разбере какъв е той, какво иска, кое е за него и да го приложи. Въобще не е нужно всички да сме каквито там трябва да сме. Нека да бъдем такива, каквито искаме да бъдем и каквито отвътре нашата същност комуникира с нас. По-философски не можах да го кажа. А може би мога. Ти си контент креатор в свободното си време. Доста успешен бих казал. Примерно човек като мен, който не е много креативен, кое умение реално би им било полезно да си изградя личен бранд в социалните медии? Братле, знаеш ли кое умение според мен ти имаш? В момента ти си се подготвил много добре с въпроси. Седнал си, постарал си се, даже ти ми прати някакви, аз не ги прегледах. Сега преди малко хвърлих око, тия, които ми ги задаваш, ги нямаше там, според мен, където ми прати. Или аз не съм го прочел достатъчно добре. Но това да се подготвиш е най-подценяваното нещо ever. Например, когато аз съм изключително добър импровизатор, с което леко се противореча, но въпреки че съм много добър импровизатор, стартирайки това да създавам съдържание, да се показвам пред света, тъй като съм добър в импровизирането, си мислих, че много лесно ще стане така штрак, пускам камерата и готово. И много добре си спомням първия път, в който реших, че ще пусна лайв в Instagram. Исках да говоря по някаква тема. Беше ме ударил тогава носталгията към България, защото прекарах едни 6 месеца в Естония. И бях се депресирал и оттам почна всичко със създаването на съдържание, между другото. Но си казах, сега го пускам и говоря и то ще стане. И глътнах бастуна и не знаех какво трябва да кажа и се насрах и спрях лайфа, защото си мислех, че всички ми се смеят в този момент. Разбира се, 10 приятелчета, които се включиха в този лайф, им беше сета, повече се радваха ма вида, другите се чуха какво говоря и така нататък. Но ако се бях подготвил, може би щях да знам какво искам да кажа на тия хора. Защо искам да им го кажа? Каква стойност ще им дам? Какво бих искал те да почувстват в този момент, нали? И така нататък, и да си отговоря на тия въпроси преди това. И подготовката при създаването на съдържание, макар в момента с TikTok и тази непринуденост и автентичност да работи, е за мен нещо, което не трябва да се пропуска. Кажи ми как се подготви за моето любимо твое рилче за мачалата.
Това малко е корпоративно, честно казано. Корпоративно ли? Така ми се струва. Стига, бе, как това? Как го усещаш корпоративно? Първият път, като го гледах. Интересно, между другото. Ами, човек, как се роди този Риел? Имам един колега и приятел, казва се Давид, Dave DNG му е инстаграма. Седим с него в едно кафе, Coffee Fellows, не знам дали мога казвам. Любимата ми марка, да. Може да не станат спонсори. Ами, станете Coffee Fellows спонсор, ще ви свържа. Аз имам амбасадор. Седим и там пием кафе и той ми вика, искаш ще взема една матча. Матчата, и аз викам, каква матча, човек, това е отвратително, нормален ли си? Той ми казва, човек, матчата ме хваща много по-плавно от еспресото. И реално аз бях много впечатлен от това и го откраднах. И после някъде бях видял в Инстаграм някакъв такъв скетч, в който един човек вади от турбата и казва, че чете за модерен феминизъм. И го откраднах и това. Всичко е кражба, хора. Аз нямам нищо оригинално в моето съдържание. И после срещам един друг мой много любим креатор. Аз искам на всичките да им дам шаут-аут. Срещам Photoshopов Филип, който е един от много най-добрите в момента актуални фотографи в България. Срещам го в парка, докато между другото чета книга, забравих коя, не, четох тогава The Diary of a CEO на Стюарт Бартлет на хамак в кучешката градина. И той ме среща, след като се беше дошъл от йога клас и ми вика, ей, това е performative male. Окей? И аз съм такъв, какво значи performative male, брат? Аз не знам този термин, да ресърч на performative male. И изведнъж всички цялата случайност от събития изгради в главата ми един образ, performative male, който какво прави, нали? Пие матча, защото... Нали? И то нямаше подготовка. Аз постоянно мисля неща и постоянно създавам неща. Телефона ми е пълен с записи, селфи записи на видео, на което аз говоря на камерата, които не виждат бял свят. И аз не ги гледам дори. Просто ми хрумва нещо и го записвам. Аз съм в абсолютно, звуча като Гари Ви в момента, но съм в абсолютно постоянен мод на content creation. Нали? Аз затова ти казах, че съм създаден такъв. Просто това съм аз. Аз понякога, ако не си запиша мислите, не мога да заспя. Затова имам такова тефтерче молив до леглото или на часовника си пускам voice memos. Това беше подготовката за създаването на образа и не издържах в един момент. И просто помолих един приятел да си направим базик, да взема една матча и той да ме снима. Казах му, че трябва да ми зададе два конкретни въпроса. Това е моят приятел Радослав Кобуров, шаут-аут към моя креатив директор. Казах му, че трябва да ми зададе 2 или 3 конкретни въпроса, на които аз имах отговор и му казах оттам да кетчъпне и да продължи с импровизация, а аз ще продължа да импровизирам. Тъй като все пак, колкото и нескромно да звучи, пак ще кажа, че съм много добър импровизатор. И това се случи. Затова ще завърша словоизлиянието си с това, че нямаше как да стане без всички тия случайни събития да не ги бях навързал и да бях изградил идеята в главата си. Нямаше как да стане без това да съм се подготвил, да знам какъв точно резултат искам, какъв образ искам да изградя. Нямаше да стане без тази подготовка и конкретни въпроси, но нямаше да стане, ако не бях оставил с пространство на креативната магия да се случи. Защото магията се случва винаги, когато си оставиш пространство над подготовката, тя да израсне. Както има едно казване, че късметът се случва там, където усилията или подготовката срещат шанса. That's it. Това може би е моя девиз. Аз много не обичам да съм неподготвен, но всичко звучи супер, перфектно. Много яко. Дай да го направим по-минорно. Кой ти е най-лошия ден? По-минорно? Да. Що бе, брат, минорно? Много позитивно стана. Кой ми е най-лошия ден? Да се свърнем в реалността. Ти снимаш с... Най-лошия ден в живота ми ли, бе? Аз те видях на концерта на Графа, ако мога да кажа. Няма да казвам с кого снимаш, но... Що бе, кажи, с кого снимах? С мои така много любими певци. Да. Но всичко звучи супер в
в ефир с известни хора, имаш клиенти и така нататък. Вау, Всичко да. звучи супер позитивно. Как се справяш с един лош ден? Защото много хора си казват, днеска не ми е ден, примерно днеска отивам на работа, днеска не ми е ден, ще чакам да дойде утре, утре ще е по-добър ден. Тоест въпросът не е кой ми е най-лошия ден, а как се справям с Как лош се ден. справяш с лошия ден, да. Да, различно е. Да. Първото е много неприятно, но братле, какви хубави философски въпроси, как се справям. Значи, не мога да си спомня кой, но един от хората, заради които съм вдъхновен да имам подкаст, се казва Тим Ферис. Не знам дали го знаеш, OG подкастър. Там имаше един гост, който каза, ако искаш, гостът, не помня как се казва, но е създател на комикс книги. На много известни комикс книги. И той каза, ако искаш да имаш творческа работа, ти трябва да се вкараш в добро настроение. Ти не можеш да имаш творческа работа, ако си в лошо настроение. Съответно, много често ние всички хора се събуждаме в гадно настроение и имаме лош ден. Моята цел винаги е от това да се вкарам в добро настроение. Например, тази сутрин се събудих в 5:55 сутринта, като не исках да стана в толкова часа, трябваше да стана в 7:30. Събудих се в 5:55, след като сънувах кошмар. Страхотно. Да. Сънувах някакъв кошмар, в който някакъв лекар ми казваше, че нямам тестостерон. А аз му викам, ти нормално сега тренирам всеки ден, как няма да имам тестостерон. Смисъл, това е кошмар, нали? Събудих се и си викам, ето, 12:30 си легнах. Това са под 6 часа сън. Не съм си стигнал нормата, нищо. Чувствах се зле и така нататък. Как се вкарах в добро настроение? Много лесно. Освен с мача. Да. Първо направих си еспресо. Реално много обичам еспресо. Навика ми да пия кафе на гладно. Много пъти съм го преустановявал, но е нещо, което много ми харесва и не искам да го спирам. Помага. Направих си едно еспресо, не си пипнах телефона. Направих си едно еспресо и излезнах навън на студения въздух сутринта рано, преди да се събуди в града. Или част от него. Има до нас една градинка. Ходих в градинката, гледам там дървенцата, пипам ги даже. Дишах спокойно. И те първите лъчи на слънцето почнаха да се появяват и почнаха да осветяват първо високите сгради. И от градинката, която бях отсреща, имаше един строеж. Хората на строежа вече бяха почнали да идват на работа. Бяха почнали да се разправят един с друг, да си носят кафета, някакви такива неща. И аз го гледам този човек, застанал горе на крана на майната си. И си казвам, човече, на мен днеска не ми се налага да ходя да нося тухли, не ми се налага да съм на крана. Най-вероятно тия хора на строежа правят по 2-3 пъти повече пари от мен на месец, защото може би, не знам, знам, че се изкарват пари. Но ето сега съм си тук, пия си кафенцето, след малко ще се върна. Толкова съм благодарен за това, което имам. За тази възможност днес да си построя деня както искам. Изведнъж от сърдит на кошмара си, на това, че не съм си доспал и че не ми се получава плана още преди да е почнал, деня ми започна да се превърна в нещо много хубаво. И понеже така или иначе се бях събудил по-рано, си позволих лукса, вместо да сядам и да отговарям на един клиентски имейл, който много ме напрягаше. Си казах, няма да мисля за този имейл към клиента ми, има време за него. И четох книга. 15, 20, 30 минути някъде четох книга. И това вече тотално ме потопи в режим на създаване, отколкото в режим на отговаряне. И реално проведох много срещи, много работа свърших. Имах един просто прекрасен ден. Обещавам си, че я ще започна дена по този начин утре, защото аз станах днеска в 5:55, но определено не бях толкова позитивно настроен като тебе. Но това, което си мислих сутринта, подготвяйки се за подкаста днеска, много често питаме каква е разликата между добрите служители, дори добрите бизнесмени и хората, които са незаменими за фирмата, за клиентите си. През годините, кое си видял, че те прави незаменим?
Човек, това е изключително добър въпрос. И за мен много труден. Защото нали, той има това казване няма незаменими хора. Аз убеден съм, че моите партньори могат да работят и без мен. Защо някои от тях не ме заменят в момента, макар да могат? Това, което си мисля аз, е да изградиш силна връзка с някого, която е базирана на чисти ясни отношения и доверие. Например, препоръчах на един мой клиент по определен проект да работи с друг партньор, тъй като този гиг не беше подходящ за моя екип. Ние не правим такива гигове. Това е много смело. Да, казах му, аз ще препоръчам. Да, нямаше кой да му препоръчам, но му казах, направете го с други хора, ние ще продължим другата работа. Но това просто не е нашето. Можем да го направим, но не искам. Буквално. Той каза, добре, благодаря ти, много оценявам. След това се върна и каза, виж какво направих ресърч, моля се, дай ми цена. Ще платя повече дори. Дадох му цена, оказа се, че всъщност съм му дал много конкурентна и получил и по-високи оферти, но ми каза, просто не мога да се доверя на друг в момента, искам с вас да го направим. И в този момент, какво ти кажа, свършихме работа, много сме доволни, всички страни. Така че за мен доверието е, колкото да е клиширано, това е. Не, абсолютно. Особено, даже аз понеже работя доста често с хора от други държави и това си мислих днеска, че и в момента аз трябва да изграждам доверие постоянно с хората, с които работя, което в много фирми си мисля, че е даденост. Работиш с някакви хора, те си ти колеги, те трябва да имат доверие. Напротив. Доверието се гради абсолютно всеки ден. Това, което казваш, особено с клиенти извън корпоративния свят, може би е наистина разковничето към това. Дори да не си незаменим, да си много ценен и така да могат да нарекат партньор. Да, човек за един малък бизнес особено няма как. Последно, преди да завършим, знам, че беше кратко, но правим епизодите вече малко по-кратички. Какво би казал на някой, който е долу-горе на твоите години, които ти си се преместил от корпоративната работа в креативния свят, така да насърчиш да помисли той, тя? Ако иска да напусне работа и да започне. Това, за което е създаден. Какво бих казал? Искам да изкоча извън клишираното, нали, действай, което би било. Бих искал да кажа две неща. Първото е да спестя една грешка на някого, която може би не е толкова фрапантна, но това, което аз направих и ми коства, е, че скочих много смело. В смисъл, не бях готов. Казвайки го, осъзнавам, че може би ще обърна съвета на обратно, но окей. Това, което аз направих е, че почнах да напуснах работа без да имам почти никакви спестявания, без да имам достатъчно клиенти, без да имам абсолютно никакви клиенти и проекти. Нали. Това беше изключително високи нива на стрес бяха това, които бих посъветвал някой да се опита да си ги спести, като си направи един спестовен фонд първо. Аз не го направих това. И беше много трудно, но пък от друга страна имах постоянно притиснат нож до кокалчето и ако не го... Беше всичко или нищо. Нали? Това е. Другото, което не направих е поне да бях убедил някой да ме съкрати от работа да отида на борсата за 6 месеца. Наистина, тази тъпотия... Може би съвет номер 1. Да, тази тъпотия може да я направите хора. Аз не го направих. Даже си спомням, че говорих с единия ми работодател, от който искаше да ме уволни и му както и да няма значение. Тия две неща са практични съвети. Но ще кажа един по-вдъхновяващ цитат малко в мой стил от Джейми Фокс. Този невероятно интересен и широко спектърен артист, който каза, че от другата страна... Знаеш какво има от другата страна на страха?
няма нищо. От другата страна на страха няма нищо. Наистина няма какво толкова да стане. Но ти благодаря за вдъхновяващия епизод. Определено разчупихме малко и нашите теми и се радвам и ще се радвам пак да си говорим с теб и да съм гост аз в това подкаст някой ден. Ами може. Аз много често ми се случва да ми кажат кога ще му поканиш. До сега не съм канил никой, който го е казвал. Но пък не се знае, може ти с изключението. Аз много ти благодаря за поканата. Реално искам да ти кажа нещо, тъй като аз съм, нали, твой колега и искам да ти кажа нещо, което аз сега осъзнах. Аз понякога забравям какво значи за гостите да дойдат. Много е приятно някой да прояви такова уважение, да те покани да си поговорите, да те задава въпроси, да се интересува от мнението ти. Въпреки че не мисля, че, нали, кой знае какво съм казал или кой знае колко е моето мнение важно. Но това, което правиш, е страхотно. Мисля, че се подготвя отлично и се справяш много добре. Така че, човече, просто те моля да правиш още епизоди и да ги качвате редовно. И това е. Много ти благодаря и благодарим на всички, които останаха до края. И ще се радваме да се вдигнем от 22% сабскрайбъри на малко по-голям процент и до нови срещи.